Здравейте на всички! Това е новият ми видеоклип, в който искам да ви представя тази къща. Всъщност, която е най-хубавата къща, която съм правил до сега, откакто играя Майнкрафт. Бих искал сега да ви я представя първо отвън, после ще влезнем вътре. Ето как изглежда тази къща отвън и отгоре. Сега ще ви покажа отгоре. Ето, отгоре също. Добавих няколко неща в тази къща. Може би сте гледали как я правят и други хора, други ютубери. Но това е изцяло променен вид на къщата. Нали приличат си с другите къщи само по външност, че са почти еднакви. Така, сега да ви представя отвътре. Басейнът е хубаво направен, според мен поне направих го бял отвътре, за да изглежда по-хубаво. Осветлението не е от тези старомодните жълти факли, които светят в жълт цвят с огън, а ето от тези бели лампи, които светят в бял цвят и се вижда доста по-добре. Тук съм добавил 6 лънги. Ето, да може да се седиш, да си четеш вестник. Сам че няма откъде да си купиш вестник. Тук термонния балкон. Балкона, нали? Ето с хрест тук, а тук парапет е с черните стъкла. Така, тези жълти неща, ако се чуете за какво са, ето защо са. Те са като копчета. Когато ги натиснеш, вратата се отваря и влизаш без да натискаш нищо. Сякаш през перде минаваш същото. Така, тук е склада. Мъничък склад. Сега нещо не съм слагал. Това е кухнята, имам си барплот, мивки, печки и нали всичко нужно. Така. Също така съм сложил и картини в тази къща. Ето така. Тук е балкона на втория етаж. Ето. Тук също има това осветление, да свети. Кое е първо? Айде тук да влезем. Да отидем първо. Това е третия етаж с третия балкон. Също с масичка. Тук е най-голямата маса от всичките. Да сядаш. Нарочно я направих, защото това е най-високото място на къщата. Както другите, всъщност това място го няма. И направих го защото всеки обича да пие кафе или сокче, каквото пие. На висока, на по-прохладно, да ми е по-хубаво. И затова го направих също това място, нали, и без това изглежда по-хубаво. Така също така пропускам само едно нещо. Тук това място и имам също така и този балкон. Точно над кухнята е. Под мен е кухнята. Това е също с тези осветления, тези лампи. Каменът и отново да ви покажа отвън, ако не съм. Изглежда доста добре, също така и по-външен вид. И отвътре също. Надявам се видеоклипът да ви е харесал и да се опитате и вие да направите тази къща. Може би бихте искали да ви представя как се прави къщата, но е доста сложно и затова не снимах видеоклип как се прави, а вече когато съм я направил. Ето как хубаво би изглеждала къщата, ако и вие я направите. Надявам се да съм ви помогнал с този видеоклип. Довиждане от мен и ако видеоклипът ви харесват, не забравяйте да се абонирате.